вечер. Добър вечер. Много слабо ви чувам. Ние ви чуваме добре. Николай Цветков се казвам. Имам два въпроса към господин Кирчев. Господин Кирчев, какви бяха мотивите да закриете детската градина, която се намира на Войнишка 3А, в която в момента се помещава Сдружение Гаврош? И вторият ми въпрос, какви са взаимоотношенията с групировката ТИМ? Благодаря. Благодаря ви. Тази детска градина, за която се цитира най-малко е закрита от мен, тя беше създадена по мое време, тъй като огромен проблем беше те бездомни деца. Тогава бяха наистина гаврошевци и се създаде един малък колектив, помогнаха ни други такива организации да го създадем. За съжаление разбрах доста по-късно, може би по време на втория мандат на господин Орданов, имал много оплаквания от жителите на околните тези кооперации. Даже много хора ме срещаха, Кирче, що ги разрешихте ви, знаете ли какво стана по това време някъде, може би, ако е закрита, е закрита. Това е далеч от моите мандати. Въпросът с ТИМ, аз поддържам с Марин Митев много, така би казал, човешки отношения и нямам никакви други отношения с тях. Сега аз знам, че за тях е много противоречиво мнението. Лично моето запознанство с господин Митев стана по летищата. Виждам, че той е един човек, който неприятно, аз видим, че той иска да чете, да се развива, да прави нещо. Сега в тяхните икономически взаимоотношения въобще не съм навлязал, но ценя тази дисциплина, която има в него. Аз съвсем наукавано се познавам, като бях кмет, идваха да искат тогава. Времето беше на паркингите. Те не бяха още някакъв така начеващ отбор, както се казва. Така бях се запознал с него. За съжаление, с третото момче Тихомир, само някой път се срещаме, той наистина е Тихомир, шумнидия. Здравей, здрасти, се казваме. Това са моите отношения, те са ясни, чисто аз не ги крия. Това е групировка, която съществува във Варна. Тя е работодател. Ако има някой нещо против нея, пътя не е, който да се задаваме въпроси по телефона. Но има неща, за които аз ги уважавам. Докато сме на тази тема, защо според вас те не успяват да реализират проектите единия Алия Първа, другия стадион Варна? Аз говоря с Марин Митев по това въпрос и така, то не е лесно да се направят упреци. Но явно инвестиционният процес, това, което го замисляха, аз не мога да ги обвинявам в някаква некомпетентност, поне дълго време работех в проектантска. И на мен тези проблеми не са ясни. Той самия някой път така по-човешки ми показва какво ще правят, какво е моето мнение. Когато почнаха проекта Алия Първа, му казах, Марине, тази работа тя няма да стане с 12 милиона пред. Това иска много сериозни инвестиции, да се направи канализация, водоснабдяване, цялата тази телефонизация, инфраструктура, като алеята, като место. Защото аз съм твърд привърженик в Варна да се развие край брега. Това е пълна глупост, значи брега. Сега тим ли, бим ли, бам ли, бум ли, кой ще го обработва, някой ще го прави. Нали? Да се спира, да се направи нещо. Защото с извинение някой ходил на плажа и искал да пикае в храстите. Би му било хубаво. Не може 21 век и в Европа сме влязли. Това беше хубавата страна, но аз мисля, че там имаше едно недооценяване на целия инвестиционен процес. Даже аз им казах, идете, вижте Майами, Венеция, как е правена инфраструктурата. Това е много тежък процес, тежки инвестиции. Те го разбраха. Аз това харесвам, че примерно лично Марините се интересува човек. А тези приказки, които големи бандити са, колко трепели, аз тази страна не е познавам. Но виждам, че те искат нещо да правят. Се радвам всеки българин да вземе нещо да прави. Сега въпросът е колко му се позволява. Отношенията с стадиона, те са съвсем на друг принцип. Там и с общината трябва да се говори. Доколкото знам, има някаква сделка, има разработен проект, който
естествено е имал огромни инвестиционни намерения по същия начин. Аз мисля, че това, което групировката направи като холдинг Варна, прекалените амбиции инвестиционни за сметка на възможностите да ги направят. Но това е моя оценка, може би и бъркам. Но в момента, когато в света много малко се инвестира, такива грандиозни за нашите мащаби проекти са убийствени. И заради това в момента, аз даже наскоро съжаляваме се разхождахме край брега и дигнахме телефона на господин Митев, му казва: Марине, изгрей една кола да видиш какво става на този бряг, бе. Кафе ви довари с тъмно-сини плочки. Нали? Пълен кич. Нали? Викам, кой отговаря за това хубаво, алеята е хубаво нещо. Нали? То сега да се критикува е лесно. Нали? Но вместо да създаде една хармония, защото на времето по наше време мутрите в петък стоварваха бетона, понеделник открито заведението. То за 48 часа. Какви и да издаваш заповед за разрушение, тръгва през съда след 5-6 години, излизат тогава да го събориш, пък то е времето. Доказва, че те не могат да съществуват. Там стане една хубава идея. Направи се, нали, алея първа, добре, нека да имаме. За съжаление, изглежда няма средства. Затова трябва, аз и много пъти съм им казвал, нали, извести публично, сега това е мое мнение, там холдинг Варна ли са, кои ще да излязат, обяснете на хората какво ще става. Нали, аз никога не съм си крил така виждане. И когато ставаше въпрос за брега да се направи нещо, винаги съм казал сега, кой ще бъде. Но аз мисля, че на господина, който се обади преди малко, съжалявам, че не го знам името, той няма да има възможност да направи нещо. Както и аз нямам. Ще имат възможност, които имат реално финансов ресурс или пък им се даде този ресурс. Но нека да направят нещо. Дай Боже да не стане като златни пясти или случай от бряг, някакъв хем кич, хем да е недостъпно за хората. Но няма град в света, който е морски, да не се развива край морето. Добре, сега ще направим кратко